В това видео на Office Academia ще разгледаме как автоматично може да сменяме датите от цял месец в таблица. С вас съм Камен Мицев, сертифициран Microsoft треньор. Представете си, че искате в една таблица да изпишете всичките дни от месеца. Нека в клетка B2 да напиша 1 януари 2024 година, като обръщам внимание. В Excel датите се пишат, както ги виждате долу вдясно на екрана на компютъра си в Windows. Това е стандарта на вашия Windows. Ако е с наклонени черти, най-вероятно е американски, ирландски или друг стандарт. Така че погледнете там как е изписана датата и я напишете по същия начин. Освен това, за да сме сигурни, че сме въвели дата, идвайки върху клетката, в която сме написали датата, формата трябва да е date и един трик. Ако избера General формат, трябва да стане едно число от порядъка на 45 000 или 46 000. Това са броя дни след 1 януари 1900-та, наложени на календар. И зависимост от това, коя дата е, съответно числото със сигурност ще е над 40 000. С Undo си възстановявам формата и сега. Най-простият начин е да изброим датите, просто като издърпаме надолу, примерно до, ето тук най-вероятно, стана до 31 януари 2024. Но, за да напиша следващия месец, например 1 февруари 2024, всъщност трябва пак да издърпам надолу и не се сменя месеца автоматично. Такава задача ми беше зададена онзи ден на курс по Excel в моя учебен център, Мицев център в Пловдив. Курсистка, която беше отишла в друг учебен център да учи и там две преподавателки й казали, че не може с датите да се направи такова нещо в Excel. Аз сега ще ви покажа как се прави. И като търсите учебен център да учите Excel, попитайте какво знаят в учебния център и какво могат да направят. И разгледайте моите онлайн курсове на достъпна цена на живо в Мицев център Пловдив. Сега, как ще реша тази задача? В първата клетка имам 1 януари и с една формула просто ще увелича датата плюс 1, тъй като в Excel може да увеличаваме, да сумираме, да вадим датите. Резултатът е, че накрая ще получим 31 януари. Това е последната дата, която искам да получа. Но януари е с 31 дни. Какво ще стане следващия месец? Ако в първата клетка напиша 1 февруари 2024, автоматично след 29 февруари, поне 24-та е високосна, след 29 февруари ще се появи 1 март, 2 март. А ако е 2025 година, след 28 февруари директно ще се появи 1 и 2 март. Трябва да намерим начин да изтрием март месец, т.е. да изтрием следващия месец. Но така да го изтрием, че да не трием формулите. И сега, аз имам една такава идея. Функцията mant, ето тук ще напиша функцията mant, само че трябва да е на латиница. Функцията mant ми връща месеца от датата. И когато копирам надолу, ще видим, че ето тук, където се появява другия месец, март, функцията mant връща друго число, т.е. 3, от 2 на 3 в случая. Освен това, имам една друга функция if, с която мога да проверявам. И какво ще направя? Същата формула, само че ще сложа if и с if ще проверя, забележете, месеца от тази клетка дали е равен на месеца от тази същата клетка плюс 1. Т.е. дали тази дата е равна на следващата дата, т.е. дали е със същия месец, дали месеца остава същия. И ако е равна, тогава ще се изведа датата плюс 1. Ако не е равна, тогава ще изведа празно кавички. Обичайно с if извеждаме само в единия случай, а в другия, примерно с 2 кавички без интервал от тях, може да изведем празно. Резултата всъщност ще бъде, че накрая, на последния ден
наистина няма да се изведе нищо. Но забележете, тази клетка, в която if извежда кавичка, всъщност извежда текст. И функциите, с които обработваме дати или числа, когато им подадем текст, грешат. И всъщност тук ще стане грешка, и то съвсем естествено, защото се опитва да намери месеца на клетка, в която има текст. Реално резултата е грешка, value. И какво ще направя? Добавям още една функция. If error. If error е функция, с която аз пакетирам функциите, т.е. аз я пиша преди формулата и if error, ако погледнете отдолу, има value и value if error. Т.е. аз си подавам една формула и ако формулата е грешна, тя ще ми върне value if error, където аз въвеждам кавичка. В случая всяка грешна клетка, тя просто ще върне празно. Ето от тук до тук всъщност няма да се извежда нищо, ще бъде празно. И ако да речем напиша 1 март 2024, ето март е 31 дни, но ако напиша 1 април 2024, 1 април е 30 дни и нямам 31 ден го нямам, защото то няма 31 и тогава ще се получи 1 май. По този начин можете лесно, автоматично да сменяте датите. И с тази проста формула, например, да си направите присъствена форма, график или други таблици, в които ви трябват формули или дати от текущия месец. И потърсете курсовете на Мицев център в Google, по-специално онлайн горе в сайта, за да видите какви онлайн курсове на живо предлагам и водя аз, Камен Мицев. С вас бях Камен Мицев, сертифициран Microsoft треньор.